Здравейте! О, шумно е днес студиото на Next TV, както бе шумна седмицата за електронните спортове в България. Както знаете, няма как да не стартираме с едно честито на всички българи относно победата на G-Play над Fnatic и почти победата им над LDLC, съответно втория и първия най-добър отбор по Counter-Strike. Поздравяваме Зинга и момчетата от G-Play Counter-Strike Go. Много, много добре. Представянето им беше страхотно. И след като го казахме вече това, Лекси, здравей, братле. Здрасти, здравейте от мен. Как си? Много се радвам всъщност, защото, както знаеш, обожавам снега и естествено анимацията Frozen и може би, както ви е направило впечатление, се опитах днес да докарам някакъв Елза-визия. Как беше песничката? Много се вдъхнових. Let it go, let it go ли беше? Да, едната, но те са много. Аз днес слушах целият саундтрак в колата, докато идвах на само задръстването. Беше ли тематично? Да. Надяваме се снега да не ви е затрупал някъде. О, напротив, нека да натрупа още. Тях да не ги е затрупал. Той снега да си трупа, но да не затрупва нашите верни фенове на Next TV и спорта. Ма те всички са вкъщи пред компютъра или телевизора и ни гледат нас. Те, че къде да ги затрупа? Нека трупа. Нека трупа и нека натрупаме още едно издание към така нарастващите eSports алманаси на Next TV eSports екипа. Нека да го видим. Здравейте, приятели на интерактивните забавления и най-вече състезателния гейминг. В поредното издание на Next TV eSports Алманаха ще продължим да нищим термини, свързани с електронните спортове, докато не остане нито един. Тази седмица в чинията ни лежат няколко понятия, познати ни предимно от моба игрите. Започваме. Initiate. Initiate, от английската дума да инициираш, е термина, който описва началото на груповата битка. Initiation в моба игрите е от голямо значение, защото в голяма част от случаите изхода от битката зависи предимно от начина, по който се влиза в нея. Именно за това във всяка една отборна композиция се обръща внимание на това да има поне един съотборник с герой, който може адекватно да играе ролята на Initiator. Неговата задача е да осигури възможно най-изгодното за отбора си встъпване в битка. Заради тази си цел, героите, които играчите определят като добри инишиейтъри, са именно тези, които владеят умения с стън, AOE, slow и други характеристики, афектиращи бойното поле и способността на противника ви отбор да се разположи оптимално в така важните първи секунди на тимфайта. Много характерен за този тип герой са предмети с телепортиращ ефект на късо разстояние. Различен по име във всяка моба, но почти задължителен за всеки Initiation герой. Генг. От английската дума gang, банда и вероятно израза to gang up on someone се отнася точно до неравностойна битка, до която се стига, когато даден герой в ключов момент сменя позицията си от така наречената си линия и отива в съседна, създавайки ситуация, която най-често е 2 срещу 1. При правилна синергия с съотборниците си, един моба играч може да сее разруха из редиците на опонента и именно за това е прието в този тип игри педантично, почти религиозно да се гледа минимапа. Генкъра изчезва от позицията си на картата и след секунди може да е до теб. Единственият начин е непрекъснато да следиш картата, а за тези, които от време на време не успяват, за щастие е прието съотборниците им да пишат мис в чата на играта, когато някой не е където трябва да бъде. В полза на генга в някои от мобите се предлагат предмети, които да скрият генгващите герои от лордовете на противника и обратното, при липсата на такива, възможността на генга да бъде видян от противника и да се даде ход на контратакуващи действия е много голям. Джук. Джук са ловките движения, които сме свикнали да виждаме от играчи с голям опит и невероятни умения по различните eSports дисциплини. Голяма част от джуковете са свързани с умелото използване на терена и в частност фога на картата, за който повече говорихме в предаване. Най-проста дефиниция за този термин може да се даде последния начин. Джук е действие, с което играча, управлявайки своя герой или единица, успява да измами опонента си за посоката, в която е тръгнал или действията, които ще предприеме, като най-често това се случва по време на преследване с цел убийство. Джукването е най-често разпространено в моба игрите, като различните механики в играта спомагат и насърчават използването на този тип тактики. В бонус има и предмети, които предлагат escape механизъм. Така, герои, които иначе нямат добра подвижност, увеличават възможността си да оцелеят в дадена ситуация. Дайв. Дайв, или гмуркане на английски, е термина, с който се описва понякога безразсъдното, понякога прецененото, а понякога точно по средата решение на даден играч да навлезе дълбоко в обсега на противниковата кула.
Тя, както знаете, е доста мощното статично укрепление в моба игрите и присъствието на героя ви в обзека и никога не е здравословно. Определен герой може да дайвне в обсега на кулата или за да й нанесе финални удари, или за да догони ранен противник. Много често героите, които дайват, имат нужните за това магии или предмети, които им позволяват по-добра издръжливост от ударите на кулата. От стратегическа гледна точка, този тип движения са едни от най-рисковите и рядко се използват в турнирните игри. Това е така, защото често отборите реагират с телепорти върху кулите в опит да спасят своите съратници, а и да накажат атакуващата страна. В малък процент от случаите, дайващата композиция разпознава предимството, което има и решава да се постави в ситуация, в която ще поема ударите от кулата и от противниковите герои. Това беше от нас тази седмица, приятели. Надяваме се eSports алманасите ни да са ви научили на нещо ново и скоро да можем да се гмурнем заедно в необятния свят на електронните спортове. До другата седмица от eSports екипа на NextTV ви пожелаваме гъла и хъфа!